Смятам, че стараят се момчетата, малко са поморени. Тежат, личи си, но мисля, че ще играят много по-добре до първия кръг. Като цяло, предполагам, сте изгледали и други мачове на отбора контролни. Като цяло, как ви се струва подготовката? Не съм изгледал, не съм бил дълго време в България. Като първи мач, добре. За съжаление, той не свърши. Ще го коментирате ли това, което направи Тенчо Тенев тук, извади отбора си? Вижте, има по-големи специалисти от мене, които могат да коментират тези неща. Аз не искам да ги коментирам на този етап. Вие сте грамотни хора, интелигентни хора. Ма това е обидно и за вашия отбор, за това ви питам. Ами, по принцип, Вили ми се обади през седмицата и каза на пират от Пирин Гоце Делчев да направим една контрола. След като толкова напират, добре, аз предупредих и преди началото. Видя, че отидох по некое време пак при хората от Пирин Гоце Делчев. Уважавам града, уважавам хората, уважавам всеки, който дава пари за спорта, но би трябвало уважението да е взаимно. Не по този начин, както дойдоха тук, за да развалят настроението на почти всички, които присъстваха. Бива ли за два фала да се прекрати матча, да се не пусне, макар и приятелските? Виж сега, така, като ме гледаш мен и като те гледам тебе, интелигентен човек си, бива ли да ми задаваш такъв глупа въпрос? Ми не, защото той е в приятелските матчове всички, значи, тези деца си казват приятелски. Пак ти казвам, контроли. Интелигентен, да, човек си, мисля, че ти е ясно, не ме карай, не ми вади думите от устата. Това ни е работа. Да, ама деца вика, би трябвало... Не, те не се заяжат, момчетата искат да чуят това, което виждат всички, но нека това да бъде за домашно. Радвам се, че доколкото разбрах, това се предава по Спортал. Така ли е? Това е първо предаване. Това е любимата ми телевизия бъдеща. Да. И затова който може да види, ще види. Който иска да види, ще види. Фал 1, 2, 3, 5. Това е, баба ми викаше, мижи да те лажем. Ето това е. Но да, все пак не трябваше по този начин да завършва този матч. Това е. Господин Стефанов, вие сам казахте, че отидохте и ние видяхме тук пред престорото по време при ръководството на Пирин Гоце Делчев, някакво оплакване ли имахте от тях или... Защото нали знаете, че това поражда съмнение? Абе, ти имаш вид на по-интелигентно момче. Не знам защо ми задаваш този въпрос. Ако си забелязал кога отидох при ръководството, да, ако си следел матча, ако не си бил на някой друг матч, би трябвало да си разбрал защо съм отишъл там. Ако не си го разбрал това нещо, да, смени питам професията. Еми, все пак аз не мога и да коментирам и да пиша. А защо трябва аз да коментирам? Не, питам ви, защото малко след това стана напускането на отбора от терена. Моите думи към ръководството на Пирин Гоце Делчев беше, че искам да се играе fair play.